За колене. Не го крий. Бега. Погледа му няма нищо общо с характера му. Колкото и да гледа. Той прави този поглед, защото го е страх. Точно му оперира. Златинов, ама да видим дали ще стане. Го води. Евентуално да пътува на следващите транспорти. Дано да стане. А ако не стане, ще трябва да го ампутира. Кой там, мамо? Кой се е скрил там отзаде? Ти снима ли той отзаде жълтото? Жълтото? Кой жълто? Ела тук така е, там дете е легнал. Че не се вижда. Не. Ани! Ела тук. Айде де! Аня за каишката. Не мога да я стигна. Само интересно, къде дете колко е сладки. Почему? Защо ти сладък? Защо сладък? Колко голешенки. Ани. Ало, ето го много приятел. Тя е приятелка. Да. Ето джаба отиде. Жоро, нали разбра, само на това 3 пъти капки го са затворени. Отвори, айде внимателно, да не купна. Айде дръпни са малко.